Бъдете толерантни и отстъпвайте място на хора с увреждания, възрастни, бременни и родители с деца. Диагностично-консултативен център.
следваща спирка. Хотел Хемус. Връзка с метро линия МВ. Change here for the N2 Metro Line.
Кино Ода. Следваща спирка, улица 6 септември. Следваща спирка – Кино Одал. Връзка с метро линия M3. Change here for the M3 metro line. Следваща спирка – Национален дворец на културата. Връзка с метро линии M2 и M3. Change here for the M2 and M3 metro lines.
спирка булевард Прага. Уважаеми пътници, при пътуване в обществения транспорт следва да имате поставена защитна маска за лице, покриваща носа и устата. Приятно пътуване!
Александър Стамбулински. Следваща спирка, улица Пиротска. Следваща спирка, улица Новолченска.
Ченска.
следваща снимка за телефон. Следващия снимка, улица Генерал Владимир.
605. Следваща спирка, улица 308.